утро на всички. Чакай, приятели. Добро утро на всички. Добро утро на всички, на цялата компания. Ние се придвижваме бавничко към село Дягово. Скоро трябва да вземем ръбките. Вземаме ръбките. И на тия бандики. Айде си. За първи път свям с пандата ще изпредлаги. Това е нещо... Трябва вече. Дойде заедно едно куче му направи свика, грам не го отрази. Грам не го отрази, човек. Научи ли само на свинята? Но върнете. Да, научи ли само на прасе. Знаеш какво става? Много. Те където не си забрали бретки? Това сте малурите, разбираш ли? Абсолютно, и толкова... Да ги махнем нашите. Няма ли го случи? Готово. Малко отива казиха те болта. И те затова не накараха нас. Аз кай да пускам от това. Пъка и наши хора там. Цигарите ми сържа. Ги няма. Толкова беше. Ей, накъде? Ние не можахме с победаме с него. Трябва да свикна те бирите с себе 34, 99. Ти ще се смее, да пък другите ще ги разставим. Добре? Вина и стопче сега, къде да стане с Да. Виждате, но може всичките да слушат. си ебала майка. Това го най-голяма очия. Всеки ама чуй. Слушате ли? Така, всеки е със светоотразителен елемент. Така, който няма да сложи, ще дадем на тип лента ли там. Така, фузията само диагонално. Няма да стрелят по посока на човека, защото чакалите за секунди излизат и по-добре да го изтървем, отколкото да стане някоя била. И като цяло и това, да се внимава и да се проверим живи и здрави. И сега Пешо ще ви каже горе-долу къде са разставите. И така. Знае къде е. Чучувало и американците ще разставят. Не ми хубаво, добре. На къде само ми кажи? Само кои ще гоним да? Ами от тук те от кокошарника и капсата нагоре, горе на дирето да оставим хора там, където предния път бяхме оставили, и по централния път и то и другия, дето спираме тук колите към на Тодор Лозито, този път да фанем. Централният път до кръстовището. Къде да учим аз да слагам корме къде само? Кой ще ходи на... Това, тук откъде спираме колите до кръстовището. На ъгъла, на тия, тук земникуските дия. На ъгъла един човек, на крушите на кръстовището ставаше 3 човека. Добре. Чичо, вие Оттам нататък да идем. оттам нататък ще идете. Добре, бе. От кръстовището към на Тодор Лозито и аз ще остава още 2 човека до на Тодор Лозито и след това ще остава още 4 човека отзад на дирето. И други тя вече ще се ги Значи, хванат тук които ще насам. като преминат след това се месим назад. Преминат, да. Взимате ли с купата? Взимай го и той Чичо забрани с това. Чичо сам. Давай. Отивайте тогава с всякакъв той. Давай. Аре, давай, кой? Дай ги тя двамата.
Да, не, точно нещо. Защото стана много хора. Видеш да заставате? А как го застава Демилин? Кой? Един от Брезот. Те не може по-малко. Ги стреля. Петре, те на къде си станата? Той е към директ, сигурно, предполагам. Мъчи да скачам. Ей, жена. Да. Днес ще е интересен лов, Гошка. Надяваме се, братле. Много хора сме. Времето е хубаво. Днеска сме бая хора. Пълна бележка. Ще ловаме на чакал, на лисица. Ей, стигай тума. Чакал, лисица. Е цяло на хищника. Тут като нас няма Да, вълци. то... Основно за чакалите. Чакай, карта нещо. Значи, ти запашеш кокошарник. Кокошарника е този блок. Ей, сега ще покажа и на картата. По-лесно е тук. Средния път ме ориентирай. Значи тук фащаш. Стигаш за озята, има един път покрай озята. Да. И караш покрай озята, караш. Веднага вляво има едно пътче. Там пускаш кучетата и по този път, целият път вие заварите двамата. Няма хора там. Вие ще се съобразите двамата, къде се разставите. Кучетата ги пускаш и караш нагоре. По този път. Ти имаш отляво отдясно два блока. Кучетата, ако можеш и вкараш и двата блока така горе. Къде са другите хора? Кажа, пускай хората отгоре, на централния път. Кажа, тласкаш чакалите нагоре. Връж. Той чакал няма да избира сам. Няма да помня. Много хора са тук. Къде? Аз ще пусна от... Ти де факто гониш на букове. Е те. Аз ще гоня ето това. Е там е пите това. И там мога минават. Абе аз според кучетата ще ги следа. Защото това момче тогава ти казва, не може да се направи. 10 пъти да чекава много гърна. Застанеш там, той минал тук. Разбираш? Няма да има никой друг на това път, може да се гърне. Но нагоре може да се стреля. Няма хора. Да, мой. То няма хора. Да. Перкече на... Знак? Айде сега. Браво на му. Айде. Чуваме се. Мейдей. Бейдей. Драката къде е? Дигнаха го. Още като сме слезнали, чакалите усещат, почва да се изнасят.
Видяте си. Видяте си. Аз съм минал от миналата година тук. Аз не помня, тук ли от този блок? Тук не минал. Си бълнал. Еди ма, Марко. Дай точно. Старвайка. До как излезне ме прасече и тук отдолу. Сигурно ще го стрелят горе сега ще. Там да заминат човека. Къде са хората постоянно? Горе. Горе, ама. Ама видяхте ли го? Да, видяхме го, но не можахме да стреляме. Ето не мога да видя. Държим кучета къде са. Това е друг чакал. Мога го и друг. Да. Твоето замена на там, моето го е насам. Кой стрелял? Трепайте ли го? Не, те гърмяха тук горе, те не са нашите. Кирчиите са. Пак са с нашите. Да, ама няма тонко такова радиостанция. Давай, лъжа да помага на брата, че там не може да се заварите. Да, се опитаме да го изкараме и това от другата страна да излиза. На това му стреля, само дали го трепаха. Днеска сме по-дискретни, защото днеска лова е доста по-интересен. Тяваме са. Аз чакал. Не назад теб. Зайка. Не, ама го видях. Естествено пъти да го ставиш. Няма. Той как и тук зайка. Не влезна вътре. Зайка го. Йоска! Жезби там долу! Чакай, стой! Оп! Дай! Вкарай кучката вкарай! От тебе ли? Йоска, бързо идвай! Аз стим към него. Бързо! Чакай видим какво стана. Къде ли ще им? Какво стана? Чакал ли ба?
Ива първо това да оправим. Аз не пинах. Ива, Йоска. А? Бързо, я да хванем тоя. Я да хванем бързо тоя. Лесица ли? Тук кебе да играм на окрастите. Ива да оправим бързо пущата. Да уебай, братя. Какво излезе, Йоска? Една лесица, ама стрелнах и през храстите и гръмна. Няма нищо. Да, тук съм валил, да, нещо, връщам да. Теква влиза на 34 метра беше. И пусна и не си смоля. Значи имаме една закачена лисица. Подскоча 2 метра нагоре, закачи. Стреляхме по един чакал. Сега отиваме да търсим чакала. Който Ей, тук аз Йоска би събрата чакала. стреля по него. Добре, седи тук тогава. Тук аз би. Иска да ме гърмиш нагоре. Аз оставам при теб. Добре. Ей, от тук избиват се. Ей, от тук е тази просека. Градината има ли толкова чека? Има пълно. Ема там може да се върви поне. Тук не може да мръднеш. Аз без да стана там долу. Ето я. Къде е минало да иба неговата мая? Мой оттам да е минал. Виж откъде е минал другия. Значи отиват нагоре. Няма, не трябва да мърдаме от тук, да се гонят кучата. Къде да върнат след тях? Виж, че ги изтървеме. Опа, се знам. Степчо, той е с него. Знаеш, имате там човек. Тук се стрелям диагонал. Ама на задния път има. Той е път продължава ли там направо? Не. Лесица я удари сигурно. Айде, Марта! Тук къдяло коля, а? Да. Къде си, дядо Коледа? Его, слушай как обажда. Хоу, хоу, хоу! Язикаме кучата. И да видим ден тая леса къде стрелях. И ранена. Дано да е ранена човек, защото 50-60 метра и гръмна яма подскочи. голямо. Голямо. Червена. Обърнали се, кой го гледам как излиза. Викам, ще му стреляш, ама не стреляш. Тук кучетата идват пижака и било майката. Как така, Гошка? Викам, какво стана тук? Аз не видях. Моята и ти минава. И кучата малко по-назлизо. А викам, какво стана? Кучета идват, лаят. Аз... Ма се приготви. И гледа да не избие на другата страна. Вейба майка, но.
Няма нищо. Аз това ти викам така, защото и чуй, че идва към мен. Аз дигна и премери го, мой камарите ще му стреля, що е до тебе, защото ми беше престрани малко. Дай да намерим друг. Лесницата ще търсим, ако е женска, какво ще я правим? Не пред камерата. Като Бейли. Викам, какво става кучета, излизат без шакал. Излезна на 60-70 метра. Първия път първо помня. без куче. А? Първия път го. Първия път от тука чакам. Разбираш? Аз Даже не е тука. Горе-долу, ай тъй да преча. Чек, тук не може да даде чек. И като му гръмна е... Не, в сутринта, когато викам, че ще измине тук, отгоре на брат, на гьола. Пусна му на около 60-70 метра някъде. По последният момент я видя. Ето чекал да го гървя, сьоската вече се наежи име и слушам кучета стоят към мен. Дигна е пушката, права на йоската така, обръщам се на другата страна, гледам йоската ми прави така. Какво е? Чекал кай минава. Без да го видя. 10 секунди минават, майма им не. О, то много Той гъсто е. тесен път я и бързо Косиите са минава. къси. Иначе беше голям. Лесницата е ударена, раних я. Да влизаме Добре, да скъсим дистанция малко. Не, да влизаме да я търсим, те ще я намират. Ние вече почваме нагоре да се качваме. Да стъснява, нали? Само да чакаме плъта, мъжкия и малката замина. Гоне, още един чекал. Ма чекали, хората са и на този път и на ония главния. Аз викам. Какво да направиш? Защото тук трябва То тук не мой по принцип двама човек. Ще стане биля. Ама е тук поне та не бяга. Не, наобратно. Броиш 50 крачки, обръщаш се, държиш тази страна. Другият само на така. Да. О, няма и по този път трябва да има хора, ой тук. И Средния. тук вече един чак накрая пак. Той там има човек. Има. Да. Аз те викам, ма те по принцип минават отдолу. Явно се, нека сме говорили там до това. Сиете ли? Чак тук, бе, тук ще пореден път. Завъртя кучата, излезна без него, пак влезнаха. И се показа, но далеч. Петре, стреляйте ли долу? Значи се фърлят 2-3 пушки. Се чука, ама къде бяха? Горе е там. От този бок на... Ба всичко от нас се дигна с йоската. Ние ги набараме е тук. Е тук ги набараме вътре. Викам се покаже там на късто няма, не знаеш къде чак изби. Слука, късмет. Кучето мъкна, викам, айде. Може и закачен да е. Защото бая, виж как сигурно беше легнал. Бая го лая като на справо така. Трябва да се върна те. Аз само с тази кучка. Да идем и там да я вкараме да е листицата. Иска много динамично е, Гошка. Динамично, защото... Аболица. Динамично, защото има животни. Това е... Това са стари изоставени лозя. Голяма площ човек. И има няколко стопанства тук, както казах миналия път. Патки, матки, всичко се фърля тук и така. Ай, Берта! Йоската е от тук и гърми облицата. Кой е гърми? Берта, я! Ей, там чек предълго. Ей, там на пътеката е види. Излезна и там, оп. Влизаме. И не забравяйте да се абонирате за нашия YouTube канал Ловен подкаст на български вече. За нашата Facebook страница Ловен подкаст и за нашия Instagram Ловен подкаст. Там качваме всяка седмица видеа. И така, сега продължаваме. Това сега Гошка. Отивам да видим какво става. Кой държи при едната посия. И така. Надяваме се да има паднал хищник, защото чухме, че са гарни. И общо взето и това. Сега отиваме към посията. Е човека пред нас. И ще питаме какво е станало. Направиха ни луди калинки.
Явно стари чекали неща да избиват нагоре. Въртяха само долу и това е. Малко кучета, аз сега звънна и на Чучумитко да дой. Гърмя ми и на листа там. И аз без кучета, те гониха два чекала. Ние мина 10 метра зад мен, не успя да го видя. Кучетата излизат, гледам, чакал не излиза. Тук И- се въртяха някои, обаче. Тук дигнахме гърмян. Три чакала Димик. Един тук не знам какво стана. Никой. Дойдоха кучета, дойде тук и пак се върнаха. Някой не гърмя ли тук? Не. Не знам, натам не са чугачили. Води калинки, неща да избиват нагоре. Единия колега да го гърмя, вика много стар чакал. Много голям. И вика, одеве е минал през голото. Не минал през посията, минал през лозето е така. Ама то, ти не може да го видиш тук, той е там по края. Виж, аз отначало видях, мина нещо, отзади дойде още едно куче. И тогава всичките кучета минаха там на ъгъла на лозята. Точно там, ама ние откъде знаем, че посиите са и така. Аз мисля, че ще избиват нагоре вече. Ние като викаме и надявахме се така, ама те стари чекали се знаят ровно да я минат. Те 100 пътеки. Сега къде ще гоните? Сега пускаме от тук и те де-факто могат да фанат надолу пак. Да. Стои си тук. Сега ще пуснем там листата, де гърмяхме в този блок, защото аз остана без куча. Те замина. И да видим дано. Имаше едно куче с жълти каишки, две каишки. Да. Значи той излезе от тук. Мъжки е моя, Той да. излезе от тук. Излезе тук, завъртя се, до ден насам пак се върна. Не избиват малко куча да чуят. Знаеш, аз не влизам вътре. Абе. Ама, Това беше преди 4-5 години, беше по-рядко тук. Да, да. И като идваме от Златосел, винаги спираме тук и винаги убием по някой чакал. Ма сега е... Какво си стара, само аз съм мраклията за кучета в нашо село. И да, с три кучета те е добре, че докараха един плод. Такова. Малко Тук е съм за кучета. яктери. За яктерир, да. За яктери. Едно очи беше докарал един яктерир човек в Фортуна. За чакалът. От Раковски, Йосиф и Иван Тапът Да. караха яктери. И там горе, като ги пуснем, и винаги излизаш чакал. Те са за тели. Това е думата слука, младеж. Сука, да. Това е думата слука. Не винаги са убила животни, ама пак сме излезнали така из природата. Към Вера и той излиза там. Ама аз го извиках да дойде пусна кучета. Дано изкара тази листа. Тя листата, ако изби, или ще избие тук през това. Преди 2 седмици едно момче 3 пъти гърмя чакалът. Е така. През главата не мога да го уби. Аз по-миналата седмица стоя и така и чакала върви точно така в расите. Викам, я да го опитам. 4 патрона. Един момент. Мина е там отгоре на това, где мъжкия ме завъртя и там, ама мина много отгоре. А ти ли гървя? Не колеги и те са точно там, де гърмяна отида да чакат там. Она мадама беше и тука. И аз стоя тук и махам и тя гледа. Аз мислех, че си долу там на това. Ми тук му оставя пешо. Така ли? Аз през цялото време мисля, че си там долу. Не бе, викай тук, стои колата и тук за страни. Но хубаво място оставям. Листата одевя, де гърмяхме, без куче, без нищо. И сега накарай Камбера да пусне кучетата, защото аз този блок въобще не съм влизал тук. Викам, дано пак някой хища такова. Ма листата е тук, те, що викаш, че не е такова. Тя ако минеш, минало тук през сега. Нищо не е. Много гърми и накрая нищо. Това те ли го издрови? Не. Един чекал на 10 метра мина от мен.
Аз там дигне пушката и обръщам се насам. Сега се обръщам, това колегата ми прави така, защото не съм гърмял. Аз там се обръщам и той мина и кучетата зад него. Ти не ги чуваш? Аз ги чувам. Ама тут... Викам, те же изреля така до мен, той е така 10 метра отстрани. И соча вече пушката, такова кучетата излезе, че кава го няма. И колегата ми прави така, вика, що не гърми? Не си го видял. Той ни капена до тука. Котарака гърмя още един чекал. Тука не знам гърмя, тука... Един котарак дойде от тук, един рижев голям. Те пък. Що не го припали? Отиде и спря се под колата, под нивата. Оттам дойде тук и аз го премерих. Камай. Той е питомен такъв. Моя масука гошка, а? Изчакай малко. Моята не го ударя. Не, му е бито сърна, пък би гони и тези сърни много. Наказва Мириш, защото бяга, спре се и Таню, продължава. Кой? Американец? Аз не съм чувал от сутринта с него. Значи, сутринта под Хонда мина чекават на 100 метра, аз мога да лечи. Гърмява го тук на пътя. Още, аре са гони, вкара един чекал насам, после котарака, вика много голям. Гърмява го той, после мина на 10 метра от мен, въобще не успя го да чуя. Кучетата излезна пред мен, не успя го видя. Една лесица тук гърмява, пак нищо не стана. Два чека още дигна име. Гърмя единия, ама пак кой. Много сме слаби стрелци от човек. За нищо не ставим, аз си казвам. Като на сватба. Вика пред Тарколиса, такова. Авджийски лафове. Кой котарака? Йоската. За лисицата, ама тя лисицата излеза без куче. Ало. След забой някъде. Под тебе беше. Между вас двамата аз къде го бяхте, бях. Аз бях на язовира. Път нагоре, Директно. над язовира. Ето тук дирето ли ето и това дире. Колко жури има тук, бе? Ама това сърнето мъничко човек, те кучетата от двете страни. Аз му съм То прави по 3-4 метра скок. Ние те му бягат до краката. Той е такова сравненци малко. Малко по-голям от куче. Там дигнаха го и е тук долу с джикината. Аз ти Там ни вика, всичко за 10 минути стана. Само дойдох, пусна кучета, даун. Тук в това кише... Натваря всичко и вика, всички изчезна. Вика, един няма шива човек. Вика, нито един няма. Всичко живо изчезна навсякъде. Два пъти. Можа да го бие, друг малко куче излезе с друг към море и нататък. Сутрин събират се, прижи позажи му отива и се почва. Тези Гошо иска тях да фанем. Никога не е гонено там. Нито те са отделили, нито ние. Да. Ама тия от лявата страна не, защото миналата седмица бяха тук в дясната. Иначе едно едро куче такова с GPS няма го тук. Те отида сега да го фащат. Той е на Гошо, тия двете са негови. Ама аз съм пишанец. Остава тук нищо. Двата чекала само, лисицата. Не Тя е видях. сигурно, когато сме гърмели, това не са вече. Ние Ние от страна гърмим. малкото излезе с чакал и то от него гърмее на тия двете. Дай толкова отвъд, дай да... Кой има пистол с глас, бе? Има пистол с глас. Малко. Това е глупа и това. Жазда. Аж го. Кърдето на пишете. И той, Мусайбе.
полицая. Някой пристига става. Паркори безаварийно из пътищата на страната. Надявате специално. Бутай малко! Бутай! Его, это наше спасение. Той е моят спасител.